Да, готови сме. Снимаш ли там? Да, ма конеца не се вижда, трябваше по-дебел. Сега, стига. Но когато се слази, ще се разбере, че има конец. Дай, стой. Той ще падне за бъдо, като го върля аз. Я. Оле, това... И тук, тача го стегни и Чакай, дай по-отзад. Айде! Снима, влизаш ли в кадър? Виждам ли? Да. Готова ли си? Ох! Чакай, че аз съм така направих. То ще падне, бе. Айде. Това да се отворя. Абе, просто не ми се вади. О, бе. Айде, кажи. Дай на едно. Айде, мечка страх ме жени. 3, 2, 1. Стоп!